пристигнахме с Маги. Хотел Стари времена, Асеновград. И отиваме да си вземем пакетите. А ето от тук гледката. Здравейте! Ето с Маги си взехме пакетите. Какво е номера? 1129. Има и тениски, после ще ги пробваме. И това е моя 5047. И така, ето ни отново сутринта, деня на старта. Приготвям се за 50 км в дъжд. Тук съм си приготвил, чакай първо на Маги да покажем. На Маги селекцията. Тя е подредена моите. Ето. Маратонки, номера. Маги е на 12 км. Часовника дадох и моето яке, защото положението е мокро. Много дъжвали цяла нощ. И така, тук са моите неща, като понеже ще е много кално, щеки съм взел, ръкавички и каквото съм взел такова. Иначе, ето навънка вали цяла нощ, ще е вода и кал. И така. Ето слагам яко вазелин, защото още след първото слизане краката ще са мокри. И почвам да мисля ода за вазелина. Ето Маги. Тръгваме. Тръгваме. Дъждът вали, малко поспря. Хайде, потегляме! Потегляме! На дългото пътешествие! На дългото дъждовно приключение. Там на тия баири трябва да се кача в мъглата. Ето тук ще бъде старта. След половин час хората се приготвят. Той имаше гайдар. По-силно. Добре. Има ето, има така. 12 км дистанция. Това се мочи последната снимка. Който трябва да внимава. които вече се състезават на някои шампиони на Европа. Местният клуб Тритон Екстрим има изключително много и силни състезатели в различни дисциплини. Така че този град трябва да Горе малко, после му нагоре надолу малко, после надолу. Да не се така се подготвя човек. Няма нищо. Да. Трябва горе-долу да знаем къде да даваме, къде да не даваме. Ти бягал ли си тук преди? Не. Аз идвам за първи път. Но ще го запомним.
Трети километър. Панорамна тераса на тема. Ама нищо не се вижда. Мъгла. 3 километра и половина. 430 метра. Денивелация. Още 50. Ето. 51 минути от началото. Стигнахме Параклис. Благодаря. Минах 5 километър, 53 минути. След малко е първия пункт. Браво! 50. Здравейте! Вода ли са? Еми, тук може да сложим малко. 7 километър минахме. Час и 10 минути. Отбивка надясно. Минахме 9 километър, 760 метра денивелация. Час и 22. Много камънък. Минахме 10 км, час и 40, 900 метра денивелация. Продължавам. Ето 13 км, събрахме се групата, с кой се познаваме от Благоевград. Те момчета се познават от К3 и продължаваме. 22 минути и нещо. Това ли е Добростан? Селото. Километър, 2 часа и 20 минути. 16 километър минахме пункта село Добростан
1150 метра денивелация. 2 часа и 30. Осемнадесети километър. Малко ги позагубих, спрях да пикам. Но има стъпки. Мъглата малко се вдигна и се показаха някакви полянки. Двадесети километър. 3 часа и 10 минути. 1400 метра денивелация. Айде, не можеш, юнак. Айде, юнак. И си изкардаш. Това е странното. На 21 километър голям баир. Тук баира свърши временно. Двадесет и трети километър. Благодарим! Айде, още малко! Да! Там горе се вижда хижата Марциганица. На хижата съм си оставил една торба. Има сухи маратонки и дрехи. Дрехите може и да няма нужда, но сме на маратонките. Ако да застъпи тук в басейна, Жоре, гледай. Пасваме. 25 километър, 4 часа и 8 минути. Спрях на хижа Марциганица. Смених си маратонките. Може би поседях 10 минутки и продължавам. Тук има някаква каштурка на ловната дружбинка. Имало е пожар.
Това е 26-ти километър. Тук има бая табелки. Хижа Безово, Бачковски манастир. Ние сме насам към Бачковски. Към Бачковски. Бачково! Бачково! Ето така, като останах сам и се загубих. Тръгнах по някаква друга пътека. Много хубава пътечка за бягане. Мисля, че ще има още едно стръмно изкачване до червената стена, до върха, после спускане и накрая от Бачково последния баир. След още 25 км. 30 км. Имаше един много гаден завой, който добре, че имаше един човек пред мене. Нямаше никакви указателни табелки. И сега има едно яко спускане. 30 км, 5 часа и 3 минути, 1900 метра денивелация. Без малко. Тук има някакво разклонение. Да кажем, че това е по-главно. Сложил съм си звънче и подрънквам. Тринг, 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 тринг. 36 км. Дъждът се усили. Бая. Раз, два, раз, два. Това е положение. Раз, два. Раз, два. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Айде! Айде, Рангеле! Хижа Безово. Аз на къде съм? Чудо се как е по-лесно да се бяга. Дали така? Раз, два! Раз, два! Раз, два! Или така? Раз, два, три! Раз, два, три! Не, трябва да е по-бързо. Раз, два, три! Раз, два, три! Раз, два, три! То е същото като раз, два. На 37 пункт, аз по пункт, на 37 км имаше пункт, хапнах 3 лимона, една трета банан и сега следващия пункт е долу на Бачково. Оп, тук е много хлъзгаво, стръмно и хлъзгаво. До Бачково само слизане, така. И после от Бачково качване онака. Мене хич не ме е била по слизането. 2 метра човек. Качването добре, ама
слизането. Тук особено Павкал. Кой я измисли тази кал? Хубава гора. Много яка гора. Приближаваме Бачково. Нема откъде се мине. Ба! О! Ху! Тук се парзара. Ето къде е Бачково и Бачковския манастир. Часовника цъкна 40 км, 6 часа, 38 минути, 1900 денивелация. Но сега от няколко километра само стръмно слизане. Минах пункта на Бачково и тук следва последния баир, който е голям и дълъг. Кълта продължава и аз направих половин падане, защото се спънах на една съчка. Ето. Това е кълта. Е, там някъде горе в облаците бях. А тук е слънце. Браво! Давай, Рангеле! Давай! Така се надъхвам. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Това е моя ритъм. Раз, два. Раз, два. Няма три. Ама трябва да има три. Не може да е четно. Раз, два, три. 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 Голям баир. Хубавото е, че е последен. Ето тук има гледка. Планина и гора. Е, това дърво са го направили специално за двуметровите. Това е положението. Минах като новобранец.
на 43 километър. Хубава рекичка в хубава горичка. И табелка хижа Момина скала, която мисля, че не работи, но стигнали до там вече е само надолу. Ето къде се качих и продължавам още. ...2130 метра денивелация. 44 километър. Седем часа и половина. Това компенсира гледките, които ги нямаше сутринта заради мъгла. Хайде! Давай! Сигурно това е хижата, която е неработеща. За съжаление. Хижа Момина сълза и има храм. Еми, това е. Часовникът цъкна 45 км. 7 часа 52 минути. 2300 метра денивелация. Мисля, че от тук е само надолу. Красота! Четиридесет и шести километър. Тук между дърветата се вижда вече Асеновата крепост. Долу в ниското от другата страна. Може би 4 км до финал. 4-5, колкото. Хайде! Не остана! И ето гледката към Асенова крепост. Жестоко. Още малко! Тук има нещо интересно.
Айде, Любчо! Още малко! Много мина! Малко остава! Асенова крепост. ...48 километър и най-голямото ми желание е да видя първите къщи на Асеновград. Толкова са красиви. Предполагам. Сигурно с цветни, боядисани, шарени. Къде сте първи къщи? Чакайте Любчо да дойде! Не си тръгвайте! И след това може една бира да изпие. Проба. 1, 2, 3. Проба. Видях къщи, но не са първите къщи на Асеновград. Ще трябва да почакам. Какво е водата за моите крачета? Айде, браво! Айде, давай, успех! Още малко! Ето това ми трябваше. Третия на 80 км. Ето, стъпих на асфалта. Първите къщи, вторите, третите къщи. Това са някакви замъци. – 50 км без малко. Още 100 метра до финала. 8 часа 46. Благодаря!
Мерси. Хайде! Мерси. Четир, 50. Ей, това е. Ай. Благодаря. Това е 50. 50. Но браво. Браво. Ей, това е. Благодаря. Успех. Това за нас ли? Поздравления! Благодаря. Безек се видяхме, а ви не помня сигурно. Безек рано се видяхме. Не мога да се сета сега. Взехте една книга от нас. А? Взехте една книга от нас, ако не се... О, извиняй. Малко съм се изморил. Извиняй. Да. Браво, поздравления. Благодаря. Благодаря. Браво! Как си ти? Добре съм! Браво. Малко преди тебе, само ама няма нищо. Нещо. Тежко беше. Здраве да им. Тежко беше. Харесвам ти? Да. Екстра. Ще ходя се преоблека. Добре, Мерси. ще чакам да гледам клипче. Браво, да. И да пиша коментари. И така, на следващото състезание. Трябва да глашам име. Сега като се преоблека, ако има сили, мога да дойда за една бира. Хайде, ела да почерпя една бира, хайде. Ама след половин час нека. Добре, аз съм тук евентуално. Ти ще тръгваш ли днеска? Ще да тръгвам, Хайде на следващото. Хайде на Родорока. Добре. Хайде, чао. Хайде, чао. Маги. Чао, Маги. Чао. Ти, как беше? Екстра, супер беше. Малко дъждовно, ама. Хайде, чао. Чао. Там има такова пътни нещо, пини нещо. 034. Къде бе? Ти взема ли нещо? Не, откъде? Той тук беше. Не оттам да ти взема нещо за пиене, за ядене или стане. Не. Да, си снимам с тази табелка. Ще ме снимаш? А? 009. Ще ме снимаш? по-щастлив и от друга страна да се справя по някакъв начин с стреса, който е навсякъде около нас. Това, което най-много ми харесва от бягането е, че когато си в планината, каквито проблеми да имаш, след като си се върна в планината, ти вече забравя за тези проблеми. Колко е по-силно? Преди 3 години намалих малко тренировките. Всъщност бягам, защото това ми дава много голяма свобода да бъда в планината по един специален начин.
и наистина ме кара да се чувствам стресово, както и Ники се предизи. И въобще зареждането, което планината дава е невероятно. И понеже понамалих малко тренировките, тази година реших малко да се върна към спортуването, защото спортът е здраве, преди всичко. И какъв по-добър повод от това да се запиша на някое състезание и то пък на толкова красиво трасе. Вдъхнових се с една разходка в календарната ръбърка за този месец и си казах, ето това трасе си навика просто. И така днес попаднах тук, много се радвам и предавам нататък. Браво! Здравейте! Аз съм Анелия Сушкина от град Пазарджик. Бягам от 2021 година и може би това беше нещата, които съм правила в живота и продължавам да правя, въпреки че напоследък не е толкова много. За мен бягането е моята свобода, дисциплина и моята терапия, който както иска да го разбира, всъщност за всеки знам, че много значи и просто ме кара да скъщам щастлива и да го развивам в себе си. 4, 3, 2, 1, Iron Checker. Поздравете се! И сега да се изказваме. Бъдете внимателни. Вече всички, нека силата, думите и терена бъде с вас.